Псалом 103 казва: всичко, що пиша в тебе, нека нахвали святото Господно име. Затова нека, скъпи души, да отдадем тази слава на Господа, защото тя е Негова. Che mi voce svina, o bramande me, so si mangia sciuga, e da Isuse, che mi voce svina, o bramande me, so mangeras, nada te bucato. Днес колко хора са с ръце и ни дават славата на Бога. А днес много хора са без ръце и дават славата на Бога. Затова Господ ни даде две ръце. И тази слава да отдадем пълноценна на Господа. Исак. Ако сте си отпочинали, може да седнете, да знаете. Може да седнете. Аз едно нещо знам, че от Божият народ по-алармажи хора няма. Алармата на Божият народ е голяма. В духоваче, в святостта. Ай, чининело Исусе! Pena
Marita deja de mamma mia, me ancora de macunelia, mere perché de macunelia, dentro de mondo, mamina. Você não se deu lado, amigo. Na magaba deu lá, estou sendo bem. Na magaba deu lá, usate divina. Mario Deca, oi suce, ende aranha. Mario Deca, oi suce, ende aranha. Mario Deca, oi suce, ende Аллилуйя! Можем ли да дадем вам мощно и силно? Аллилуйя! Едно мощно сега, силно, заедно! Аллилуйя! О, аз знам, че Божият народ има този единствен глас, който да даде цялата пълната слава на Господа. Готови ли сме да го поставим? Продължаваме! Айде, Исачо!
Чуйте, брат и сестри. Няма да ме арестват ония другите, които са отвън. Сядайте. Сядайте. Брати и сестри, аз винаги завършвам с една песен.